За да добавите нова резервация, която е направена от друго място, е необходимо от менюто да отидете на резервации и под меню добави резервация. Следва да попълните детайли по резервацията. Име на клиента, електронна поща, телефон и адрес. Следва да попълните и конкретните параметри на резервацията. Тип на настаняване, дати на резервацията, брой стаи, брой хора и крайна цена. Променяте статуса от чакаща на потвърдена. По-надолу на одобрена. Накрая натискате "Публикувай".